и ще потанцуваме с вятъра. Кой ще припомни, когато духаше силния вятър? С какъв глас ще пеем? Силен глас. А когато листенцата паднат на земята, с какъв глас ще пеем? Окей. Дигнете си ръчичките горе. Хайде, Марко, да видим къде е цифрата на числото 5. Да, вземи я, давай. Така, браво. Хайде, Злати, да видим какво има в другата кутийка, какъв е другия подарък на Мичко. Когато си избереш. Отваряй да видим пълната. Слагай. Какво е това? Ваза! Изчакай. Хайде, Маски, да достатъчно. Така? Вярно ли е? Да! Всички, ако ни видят. Всички, ако ни... Мъничко назад да има място. Назад. Да, само малко да има място, защото се спъваме. Да. Така, броим първо. 1, 2. Алекс? Идем. И пускаш. Вярно ли? Говорите да един въпрос.
kunnolla keskustella, tai ei viimeiseksi, mutta siis, että niinku järkeä sitä kunnolla keskustella ja purkaa niitä. Kato, tässä sanat takaisin, tulee tiukka ohjelma.